Здравейте, Satisfactory маниаци! Ето ни в поредният ни епизод. Сега не знам зад кадър дали малко поработих. Направих тези хиляди складове. Вау, къде си бе, приятелю? Сянката на слънцето. Така, зад кадър направих със сигурност тук съвсем една дребна екстра. Тук имаше две находища на желязо да добиват в първичните ми складове двете най-елементарни суровини. Съм ги направил. Така. Какво друго исках да направя? Исках да направя следното. Двумях се дали да пусна 5 и 6 тир или да прикарам тази новата руда, която катериум ор. Но по-добре май да докарам тази руда, защото тя ще ми отвори 7 точкови стълбови, които са разкошни. За цялата смятам да направя следното. Първо, виждате, до 500 метра. Първо, тук от едно изследване от предните епизоди се установи, че ако отворя този майлстон, ако отворя, ще ми даде бъги. Бъгито е много хубава количка, която дори да се обърна, няма проблеми. И е по-бърза и по-маневрена от другите. За целта какво ми трябва? 15 бикана, 10 двигателя, а другото го имам дори. Затова избирам си аз, така да се каже, 15 бикана. Да видим как се правят. Мисля, че не беше много трудно. Не е никак трудно. По принцип, даже ще взема 20 да направя. Имаме ли ги? Да. Значи, слагаме 15 бикана. 10 мотора. 10 мотора, това са 20 ротора и 20 статора. Аз вече, така или иначе, не знам кои са. Може би тук. Не. Насам са празни. Направих 100 двигателя, но така е. Който е? Лаймстон. Тега е честно ли това буклук е тук? Дошла да по някаква случайност. Може би са тук. Ето, примерно, тръби имам тук. Ето. 100 ротора и 100 статора. Примерно взимаме. И така. И правим 50 мотора. Малко е досадно правенето на тия мотори. За сега не съм го автоматизирал. Въпреки че мога да го полуавтоматизирам. Абсолютно мога дори. Защото много мотори ще ни трябва за в бъдеще време. Ще видим. Така. Друго какво ми трябваше, май забравих нещо. Така, сех тези рамки. Някъде тук са рамките. Ето тук може би, ето ги рамките, 100 рамки. За съжаление от тия рамки не правим по-много. Но какво да направим? Така. Майлстон. Окей. Exploration, нови технологии. Дрън-дрънче, пляс. Така, тези работи не ми трябва за нататък. Тези пък още по-малко. Тези ще може да им потребят. 100 такива ги изпърнем. Цемент. Сега
железни кюлчета, въобще не ми трябва тъй да се каже. Кабели имам, това имам, цимент имам. Reinforced. Аре, няма нужда толкова. Ай, нека и вземайте. Какво друго нямах? Я да видим. В големи количества. Родове нямам. Ще вземем и малко родчета. И ще направим машинката. Къде са родовете? Еге. Така. Да видим какви машинки можем да правим вече. Бъгето, къде е бъгето? Да видим сега какво се отвори. Все пак лаунчера. Това е колко? 8-10 минути? Така. Моля да сканирам кварца, я да видим. Оф, тук това баглив. А, това с кварц съм го сканирал. Да. Аха, добре. Да, отиваме да махаме по задачите направо. Така. Машинката, която ми трябва бъгито, може би се прави в тази другата. Тие Blade Runner-чета, защо не ги направяме? Да. 50, а тук какво е? 3 и 2 статура. Чакай да им се. Леко ми задържа. Каквото е? Катериум. Добре, приятели, съгласен съм. Ето всичко иска катериумчета. Ах, не е приятно. Тая машинка обаче къде се прави, бе? Уха, някой гърми. Така, свършиха бомбите. Чейнсол, мейнсол. Добре, къде са тия куличките, бе? Къде са правят тия кулички? Бенча. Ба. Оф, те са правят в... Той бе, сигурно тук са. А, ето е. Ето е количката, кое иска. Не. Няма да мога да я направя сега. Иска 5 хеви. 5 хеви са много сложна работа, май. 5 хеви... Ми не е много. Пет обикновени модулара. Пет такива и 90. Ни. Това е за едно ли трябва? Ага. 25, 25, 500. Добре. Така. Тук май беше 80, взимаме. Я да видим сам. Лошото е, че няма как да разбера. Петстотин от кое беше? 500 от това. Рамки ми трябваха. Да. Взем 50 рамки и правя 5 хеви такива машинки.
Една, две, три, четири, пет. И друго какво ми трябва от тая машинка? Чакай, бе. Пет двигателя и, и пет осцилатора. Ами аз осцилатори не мога да правя. Ей, хич, не ги доглеждам нещата, бе. Добре. Сега, няма значение. Съставя нашата другата машинка, която обаче не знам какво правим. Пет бика, например, от тук ми трябват. Примерно така малко ще сложим. Някои неща. Да сме сигурни. И тръгваме с машинката. Обаче на къде тръгваме? Тук мога ли да сляза? Абсурдно. Лошостта с машинка е, че до никъде. Не, стоп машина. Направо всичко разколачваме. И отиваме надолу. Няма как тук да я кача тая машинка. Не съм си направил такива заслизания и закачвания и стакади. Не сам нямам ли надолнище за слизане, бе? Лошо момче. Наближава да се върне след 7-8 секунди и гледам как от небето ще дойде. След 3-4 секунди трябва да почне да идва. Ако въобще мога тук да го забележа. Малкото и не чуйче. И не го виждам. Ето го. Тук ще дойде. Сега. От тук. Приятели, я да видим. Рол кварц. Не че отворих ми рол кварца. Сега да видим. Там някъде. Катериниума. Добре, я да видим все пак и рол кварца, новия материал другия. Той трябва да е доста надалечи. Кварцовите ни са наблизко. О! Как? 1600 метра, бе. Приятелю, вау! Ко? Чакай, бе. Къде ми е горилото, бе? Нямаме гориво. Отиваме нататъка към... Някъде нататъка, към не знам си къде. Тук ще слезем или по някакъв начин би трябвало да има пътека да слезем, да. И с тия находища тук. На какво са? Стой. Нещо на какво си тук? Желязо ли е това или мед? Мед. Айран, да. Много айран имаме, браво. И това сигурно е айран. Чакай да видим. Да. Але и милиони находища на айран. Сега. Катериумор. 200 метра нататък.
Само да не попаднем тук долу. Опа, тук има животинче, дето пази. Ще го опаткаме. Айде, приятели любими. Еладе. Втори път се разминавам. Айде. Вой. Как ладно. Само едничко ли беше? Сега да видим тук къде е този катерин. Ор. Айде го. Стига, бе. Стига, бе. Не е честно да е. Там. Добре, бе. Как ти иде? Ще го оправим, той има не тая работата, не е честно. Стори, че видях. Това не са стори само. Така. Едно само ли? Да. Тори явно мет. И мет имаме тука. И направо нататък отива. От тук ще се ходим и нататък, обаче въпросът е дали можем да го счупим той се. Поред мен нямаме как да го счупим той нещо. Трябва не да изследваме. Да, много неприятно. Трябва с нещо се взривяваше, някакви. Гледал съм само, не съм стигал до такъв етап. Някакви взривови. За да се взриви това, за да се освободи. Жалко. Само ще поначукаме малко тогава. Имаме ли? Место, да. Добре. И така. Начуках към 400-500 просто руда. Защото другите не ги знам къде са и отивам леко да я преработя, да я изуча в базата. Така или иначе това каква руда е? Айран. Къде ми е камиончето? За съжаление случваме само на гради. Опа! Ето го другото тигърче, бе. Айде, приятелю! Ех, на косам да та... Много бързам. Плак! Айде! Камиончето къде? Така да се каже на бързо в движение, плёкта и го оправихме. Все пак тази маша би повече от предишното. И кое тук, да? Опа. Какви сфери. Май те нищо не дават, ама айде. Това кой е тука? Предполагам, че е въглища.
са ги разхвърляли тия водища? Слънце процепа. А. Напълних са ли? Какво имаме тук? Нещо не можем да вземем ли? Е, тук е едно парче, тая руда. Е, що да е парче? И гадория не дна. Чай сега, тук той мога да го сложа тук. А, гледай сега. Гледай сега глупости. Тая парчка мога да я сложа тук. Това анализатор мога да го сложа тук. И това нещо вече мога да го взема. Ура! Така. Камиончето го слагаме тук за сега. Да видим и тая руда как ще я преработим. А, тук какво искаш за анализинга? Quick wire ми трябваше. Сега. Оу, то много бе, по три отива тая руда. Аз мисля, че по едно. Добре, колкото токс. У, 76 дама, от тез пак много по 4 макари стават. Добре. Я да видим, може ли я пустим да се анализира вече? Кой кой е? То 100 иска ли, бе? Стига, бе. 100 макари ще ми отидат. Та игра направо е хищна. Я да им тук. 120 бързи. Макари. Я ги пусна да си им върви. Все пак 22 минути анализатора. Кома направим игра? Кома направим? Шик-шак-шок. Так. Сега, какво мога сложа тук, като и не? Биканчета. Добре. Така, малко цимент. Малко така, малко така. Такива работи. Сортиране. И тук сортиране. И така. 22 минути. Добре, от тогава мога да направя нещо друго. Защото в тази серия ударихме на няколко камък. Едното не можем да анализираме някои неща. Бъги не можем да направим. Руда не можем да прикараме. И няма да е само фейл тая. Така да се каже. Тези МК2 какво иска? Охо! Мисля си, че това ще го сложим ето така. Я да видим сега. Това е седмичка.
И какво показва? 7 Power N конектора. Добре. Все пак. Дай да довършим тая рода. И така, след толкова много фейлови днес, крайно време е да направим нещо. Анализът приключи. Да видим какво ни даде. Суперкомпютър! Хъптар 5! Ови, ни тайр 5 още не сме го отворили. Даже е заключен. И точно това смятам да направим сега. Точно! Да направим тайр 5 и 6 да отворим. Какво ни трябва? Трябват ни пар 250, които включват, значи, 300 статора и 300 така и 50 такива, които са още по-лесни. Тайр 3. Значи 50 статора и 5 по 150. Не, 150, 300 статора с много повече такива други тъпни. Така, правим и втори тир. Тука, кой имаме? Тука, тия ще ги вземем. Не, статори. Статори тука. Защо няма някъде табела? 300 статора. С много повече. Кабели. Тук ли бяха? Къде са кабелите? Къде сте кабели? Значи, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 примерно. И в крафтинг бенча да видим можем ли да направим това нещо. Къде са правили? Това според мен се прави в асемблер. 400 и 3 такова. Ще сложим един временен асемблер тук при нас. Така, така. Статор има ротор. Един временен асемблер. Плък. Ето ги. Тайр 2. Трябват ми 100 статора и много кабели. И естествено трябва ми един стоп от модерните новите. Ще сложим ли? Ага. Какво ще кажеш? Айде ще сложим тук. Да видим. Я така нататък. Айде да видим. Би трябвало вече да имаме ток и да е тръгнал. Да. No power. No power. Мега малумник. А всяко има. Ех, нямаме ли такова да ги форсираме? Много лошо бе. Добре. Сладжове. Ами аз мисля, че спокойно можем. Спокойно можем да. Тая бички тук не мога да направя така. Оп, така. А той дещичко. Това да влезе тук. Така. Нещо друго. Няма. Сортинг. Обаче ми ги няма тия работи.
Много лошо. От тук го виждам. Как се вижда от тук от халите? Да. Тръгваме ли на лоса? Тръгваме на лов за случва ли? Или не? Така. Преди да тръгна за слаймови, сега съм решил да си направя едно нещичко. Пружинко подскачко. Това нещо, сега ще видим къде ще влезе. Видим къде ще ми даде. А, така. Това са едни много хубави пружиниращи гащи. Фактически ще скачам по-нависочко, първо. Второ, няма, като падам, няма да умирам така лесно. Обаче след всеки сейф нещо ми изчезват, ми се струва. А, слайм ли е това? Или тъй ми се струва? Това е радиация. Не е слайм. Слайма беше и там някъде, да. Слудж. Айде, не е слайм. Шмакя. Къде си, къде си? Тук някъде беш? По принцип има и джетпак, но се дава по-нататъчните серии, сигурно. Но с тези спружиниращи. Първи. Хоп! Малко адвенчър, пак, така да скажа. Я да сега тук ако скочим. Новите пружиниращи гащи. А? А, ето! Тук да посъберем малко храна, че нямам. Въобще е, че изтървах тъмното. Сега на светло вече няма как да ги виждам. Тук и газова маска трябва да се направи, човек. Его там го видях един. Тук някъде имаше животно някъде. Ще отидем да ги понабием. Зелен ли се е? Слъгъ, слъгъ. Трябва ми още един. Трички щеха да са ми идеални. Тук със сигурност има един много лъшеви. Ето има тук, там горе. О! Къде беше той горе? Там на едно дърво беше, нали? Ох, ма там много нагоре, как се качам? Его, приятеля. Приятелю. Уй, то сме удари. Къде си е, приятелю? Два масти, нали? Вх. Ревиваме със свят от вас, тапаци. Единия ще умре. Другия. Ух, не може да това умеря. Дали са търкали шела тук? Чакай. Аз не бих. Другия. Ух. Много ли му отреши? Не, много. А ти си е приятел. О, той трети имало. Ето е. Аз знаех се, че има нещо гнило.
Три съм събрал. Знаех се, че има три такива глупака. Някъде беше, а не по дърво беше. Това е. Ей го. Вижда се. Три. Ей, та е красота тука. Красиво е. Ние сме нататък. Между другото, забрах да ви покажа. Имаме вече мап. Това, този мап го открихме, естествено. Като експлорнахме там последния майлстон. Сигурно някой от вас може да го е забелязал, не и аз. Къде ми е? Уху! Така го вземем ти. Това са някакви декорации, дето още не са им измислили мястото. О, тия лошите отровните, дето плюят огън. И винаги го плюят към тебе. Много трудно може да му избегаш. Оп, тук има радиация. Отрова даже не е. О, ей, тия работи са много хубави. И все не мога да ги... Оха, 21 мотора ли бе? Не е истина ли? О, има нещо към ами сторим с чуваш върху ме. Или върха ме. Много мотори. Чай сега да е. Какво иска тая система? Къде му е хард драйва, бе? 40 мегавата. Хубаво сега. Никога можем да сложим. Биомас бърнера е 20 мегавата. Кой имаме? Имаме ли сме два биомаса? Пака. Един стоп. Естествено, аз нямам с какво да го захраня. Нямам ли грам останало гориво, въглища нещо? Ей, всичко изфърля голямо. Ами, е, сега ще посъбере малко, аз имам бички. Ще им слава малко дърва. Ево. Едно дърво и сме готове. Е, сега готови сме. Оп! Ти... На теб ти слагам. Аре бе! Взех ми хард драйва. Ето и естествено тук всичко го разколачвам. Сега, тия листа не ми трябват, те отидат в коша. Вземем тия планки. Лаймстон не ми трябва да вземем туи. Той го взимам също, тия дървета също. Така, браво! Получиха ни са нещата за изследване на имаме един хард драйв. Ура! Тук какво е това? Въглища ли? Сега не ми кажа, че е въглища. Неща въглища, глупак. Така. Тук какво има? Какви са тия залежи? Какво си сега? Айрон.
Ту са разхвърляли тия бутуси. Тук не видя ли? Юху! Какво правим? Я да видим, тук със сигурност нещо е свършило. Да, как видите. Са свършили. Сега трябва да направим три такива пружинко подскачковци. Ай ги, три броя. Три такива и пускаме голямата мощната енергия. Едно. Две. Три. Жук. И правим по 4 на минута. Мега пауър. 250%. 20. Колко ни трябваха на нас, бе? 150. Май. Я да им тук с изследванията, тук ти я докараме, че той искаше 20 няколко минути. Хард драйв. Оп. Хард драйвови са хубави работи. Между другото, един осцилатор може да го... Това отива... 30 двигателя намерихме. Много добре. И тук имаме 40-70. Ай, ранингачета, защо не ги изхвърля? И 50 такива... Ай, да ги дръжда тук. Все пак, ама... Нещо друго нема. Трябва ми трети левел. 40 такива и 60 такива. Нали така? Колко правим? 5 тая серия. Ще поизчакам, ако трябва там един час. Няма да се предадем. Не. Трябва да направим нещо по въпроса. Не може то така. Между другото, въх. Какво ни трябваше за следващия левел? Трети тир 50, а другите 150. Трети тир ни трябва 50. Тук значи ми трябва 150. Тук са 40 бяха, значи още 10 поне такива ми трябва. Фрейма. Mm-hmm. 38, така. Така, тук са от 50. И тя, другите тук ще станат колкото станат. Там е готово.
Тук работа е по-кълбойска и то много по-кълбойска. Имаме МК-35 да заредим първата машинка. Чат. Започваме да зареждаме машината. А то защо така? Не мога ли да направя? В принцип мога. Да не са легавя, а легав туди. Другото може да се, но то няма смисъл. Тези като станат, винаги мога да ги взема. Тези другите няма смисъл. Като станат, ето ги, тръгват. Тръгват кюпеците. Кюпеците тръгват. Load ресурси Tier 5 и Tier 6. Ще направим Framework. А това е Milestone, а това е Framework. Между другото не знам дали показах. Сложих 10 електроцентрали. Не знам дали им стигат въглищата. Доколкото съм смятал, на 11 стигат. 500 вата ни хабим около 300. От това слагам смело машини на всяка и все още. Но като гледам, въглищата добре са са затръстили. Не много добре не достигат. Май. В смисъл там идват бавни. Тук съм сложил вече бързи ленти. И виждате тук по бързата лента какво става. Пружинко подскачковците. Подскачаме вече. Да. Добре, сега малко ще спреме кадрите. Я да видим всичко дали е окей. О, тук обаче въобще, че не мога да минавам. Аха. Тоест тая линия тук ми е заблокирана. Добре, че какво значи заблокирана? Нищо не ми е блокирано. Абсолютно нищо не ни е блокирано. Една кула тук боля сложа. Оп! Да видим. Лентите върват празни. Това нещо въобще не е никаква индустрия, мога да ви кажа. Това е просто някаква пародия на индустрия. Смотрите колко павно се движат тези неща. Но ще се оправи. Не си още сме в началото на играта. Как подскачаме? Как ги... Оп, тук паднах. Видих за малко да скача. Тук какво има? А, тук имаме малко такива пружинки. А, тръби имаме някъде. С тръбите сме готови. Което означава, че всичката тая тъпня вече отива насам. И тук някои места, нещата са. Тук съм апгрейднал максимално някои работи да се случват. А, нямаме планки тук. Достатъчно. Най-големият ни проблем е ето тук тая машина. Не, не тия фрейма. Не е тази машина най-големият проблем. Не знам коя беше, но
Тази, която правил ние белите. Ей, онази машина с циментите. Ей, тая горе, дето ги прави. Ето тази. Тия работи стават най-бавно, а трябва много от тях. Ами, защото няма, тези са много, не ми стигат. Да. Ами, защо не ми стигат тези? Е, тия нищица. Разделям ли ги? Стилингът. Защо бе, приятелю? Защото не ми достига. Колбол. Ужас, бе. Ами, трябва ни вече. Какво ми трябва? Трябва ми майнер МК2. Ми ето, аз вече мога да го правя. Вече мога да ги правя тия майнери. Защо не ги строя? Не ги апгрейдвам майнерите. Да. За какво ги писта тия ресурси? Долу майнерите с въглища и с колени. Естествено, няма да хода сега до въглищата, но ето, само стои, имам стотина. И тук имам още 450. Я да видим тук. Докъде я докараме? Е, ма не съш ляй така, бе, приятелю. Не съш ляй тъй. Колко сме направили тук? 150 ми да правим. Не са пошлей. Само 51. Така. Копирам записа и на около 145 ще се включим. И така. Още не са готови нещата, но да се включа все пак, да видим къде сме. Движим се до някъде. Мисля, че. Я да видим къде сме, 93. Но, защо се включвам? Завърши изследването. Да видим какво ни предлага хард драйва. О, предлага ни алтернатива. От две такива неща, директно без да правиме пръчки, да правиме болтове, което е много добре. Тоест, от две руди 12 болта. А сега какво правим? Сега правим от една пръчка 6. А от това, значи. Това с предлагане двойно по-скъпо. Аз не мога да разбера. Не. От една руда правим един айрон ингът. От един айрон ингът правим една пръчка. И от 6 пръчки правим. Тоест, да не минаваме през айрона два пъти по-бавно, но не е много добре. Другото. 3 ротора, от какво става? Само от статора. Статорите стават само от тръби и. Трябва да ги разуча. 6 тръби и 20 макари. А сега от какво ги правим тия фреймове? Три, шест родовито няма проблеми. От три реинфорсата. Вместо три реинфорсът. А, статорите. Аз гледах статорите. Не приемат. Статорите. Те са някъде надолу. Ми аз сега ги правя от кво? Ха? Да ги правя от стоманени. Да хабас. А, тя.
Ама ти тия рецепти не биват, бе. Третата. 6 пръчки и 6 реинфорсът на 3. Гледай. Ма как 6 пръчки и 6 реинфорсът? Ами аз сега под кого ги правя? От 6 пръчки и от 3 реинфорсът. Аз сега си ги правя такова. Той не бива нито една от тия рецепти, бе. 90 per minute. А ето и мога да взема, примерно. Айде да видим, ама то не бива тия другите работи. Data on the hard drive has been salvaged and can be repurposed to unlock an alternate recipe. Salvaging more hard drives will provide additional alternate recipes. Нещо. Ага, те са от другия модел, аз не съм ги изследвал тя. Друго нищо не нямаме. За изследване. Еми, добре. Общо взето не беше год това изследване на хард диска. Този фейк хард диск. Ай, аз чакам да се направи нещо тук. Чакай, като си нямаш работа 100. Добре. Пак спирам за малко записа. И пак се включвам. Намерих някаква нова рода буксит. Ще го събера тук, докато чакам да ми се направят у нея нищица, естествено. Така. Тук нямаше ли още от тази рода малко? Айрон, не. Тръгнах тук някъде горе. Видях един случ. Обаче къде го видях това? Много отрова, бе, приятели. Много рискуваме там. Рискуваме си живота тук за една гадорийка тук. Оля-ля, то вече тук на удара. О, не, не. Няма ход нататък. Там иска противогази. Сложни работи. То много би тая радиация. Тази бокситна руда, може би, ако изследваме. Това е ми сама. Говорих, че тъма не. Тъй да се каже, сега ще направим една друга шашма. Е спрял. Аз на места имам проблем с кой проблем, не знам. Просто никъде нямам проблем с желязото. Защо? Защо? Къде е проблема? Между другото не знам дали ликвидирах проблема с въглищата, като апгрейднах едната лента по-бърза да е. Но реално аз реално къде тук са тия неща? Не. Тук по едно време имах проблема, но тия машини нещо.
Трябва да апгрейднем машините. Просто. Да. Тук пръчките ми не стигат. Кво? Как няма да стигат пръчките? Стига ли? Сериозно е, приятелю. Защо не ми стигат пръчките? Защото не ми стига желязото. Ето тук тази машина е проблемната. Защо? Чакай. Стой! Така. Обаче не всичко окей. Този смелтер. Ага. Проблема е този смелтер. Тази машина не може да смогва. И два смелтера да направим. Два смелтера, един друг. Един сплитър. Един мерджер. Сега. Айранингът ти. Нет, да не спробвам. Абсолютно съм объркал, тук ми трябват бързи ленти, то тук не е бърза, не съм сложил бърза и това е лентата, която ми трябва. Малко мазаница тук стана някаква, обаче, за да не прецакам тая голямата тъпня.
Защото ми трябва още нещо. Какво е? Как желязо ли е? Ох. На първо време може да направя още нещо. Това не мога да сложа майнер им как да бе. Какво ми пречи бе? Какво ми пречи? Какво ми пречи бе? Пет тръби нямам бе. Нямам тръби ли вече? Честно ли нямам тръби, бе? И ще погоди от яда ли понякога. Пет тръби. Не ми достигат някакви глупави тръби. Дето направо са ми спрели, имам ги. Не связ. Милиони тръби имам тук. Неко стане. Спрели са тръбите, са единственото нещо, което съм произвел. Се обръщаме. Айде да приятели. Всичкото и трябва да се пренарежда. Просто нищо не работи като хората. Уляля, уш. Уш тези пружинки беше окей всичко. Окей, но не е много окей, вик. А, сега да видим. Сега да видим. Отръгвай се, Петро. Отръгваме ли да работим? Тръгна. Рудата. Гледаш какво става? Колко добиваш? 120 пер минута. Какво на штърване направим или е истина? Добър, а вие колко правите? 30 пер минута. Значи 4 такива може да хвали. Или да по-апгрейдни малко някои. Така. Смятам, че сме почти готови с всичките простоти, които трябва да отидем да направим. Ох. Ей там направо се засилваме нататък. Маля, стълбо има, но тук... Тук долу е жмил. Работата. Така. Тези готови ли са тук? 50. Да видим за какво иде реч. Стана ли или... Колко сте тук? 120 дят. 30. 20 и нещо ми трябва още. Да. Много изкощи е.
Изложил съм само 421. Добре. И така, мисля, че настана време да се произведе последният. Ай, много да съм бъркал с един, да, ама няма значение. Ще видим за какво иде реч. Опа! Да видим, тръгна ли да пътува и последния. 1, 2, 3 имаме на пътя. Да. Момента на истината. Fireworks, fireworks. Тук подготвяме терена. До 47, приятели. Project Framework. Отключваме 5 и 6 тир, което е... Те са ключови. 7 и 8 вече даже не са и толкова интересни. Там са уран, ядрени електроцентрали. Вече тази база ще е на 149, ще е на 2 нива или на 3, толкова огромна трябва да стане. Просто е един ужас. Така, готови сме. Сил, запечатваме. Айде. Айде, минахме половината на играта. 5 и 6 тир. Естествено, то нататък става много, много по-сложно. Теоретически, но... между другото, в разработчиците работят върху трети голям апдейт, който ще видим, може да има и 9 и 10. Фью! Сега, да видим какво се случва. 5 тир. Select Milestone. Селектваме. Той нещо чакаме да се върне леко. Охо! 7 и 8 тир, какво иска? 4, 5 и 6. Добре, тези за сега може да ги разкараме. Скоро няма да ни трябва, за да не прескачаме разни боклуци. Тези асимилер машинки. Ами, чай да има. Чай да има какво ни трябва тук, примерно. Това в друга машина са правят явно. Дори. Ще видим тая работа. Машината върна ли се? Върна се. Я да имам. Пети тир. Опа! Нефт! Добър ден! Oil refinery, пластмаса, гориво, бензин, гума, платки. Така. Това не е въобще никак сложно. Това ще го направим. Манифактурер, леля, 4 работи. Този камион е много грозен и глупов. Компютри, ето ги 4, 5 и 6 лева, тия гадости. Така. Умен сплитър. Това е много интересно. Какъв е той емитер? Ти не го знам кой е. Супер компютрите, те трябва да са така. High speed, connect, конектори, майко, 5 тир. 6 тир. Fuel генератор. 4 левел ленти. Мале, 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 мале. Jetpack. Това нещо плюс... Плюс 5 инвентари слотчета. Добре. Train station, влакове. Платформи, локомотиви, вагони,
Това е за далечните доставки от далечни места. Също това е много интересно за отровите, газови маски и филтри. Еми, какво да ви кажа, можем той много лесно да го отворим, той сме почти готови отворили. За чуда това или те с компютри. И той и двете можем. Дори и това, но за чуда това заради това смарт сплита. Ще го измислим. Да видим. Айде. Какво имаме тук? Това имаме. Двигатели ще намериме. Това имаме. И так, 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 так. Всичко имаме. Двигателите са до нас. Малко. Така. Взимаме малко. Едно, две, три, четири, пет, шест. Двигателчета. Тук двигатели. Аз двигатели нямам, ами трябва да направя май. Смисъл такъв. 100 такива работи. И 100 такива. Добре. Абе, накрая ще направим успешен диня, бе. Няма начин, бе. Така. И какво ми трябват малко рамки. Тук рамки нямам ли? Имам от скъпите. От Ифтин Джос рамките нямам. Къде бяха те някъде тук? Или тук? Абе, или 50 рамки. Готови сме. Крафтваме набързо. Малко двигателчета. И сме готови. 50 бързи двигателчета. И тази най-дълга серия, естествено. Интересно ми е, че бомби или какво нещо така и не разбрах как се взривяват и се махат тия гадости. Може би трябва да намерим сяра или селитра. Бомбите от това се правят. Така. Майлстон. Айде, чао. Майлстон reached. Oil acquisition and refining unlocked. Oil-based products can now be made. Caution, this is a reminder to minimize the chance of expiration during out-of-base activities. Литвай, приятелю. Oil! Тръгваме да търсим ойла. Ойла на 2 км и половина в тая посока. Да. Това вече се прави сериозно. Така. Разглеждаме какво имаме и край. Ойлови помпи и ойлови рафинерии. Тук няма нищо ново, в логистиката няма за сега нищо, тук нищо, тия глупости така. И едно ново камионче май, а няма не сме взели. Тук трябва да разучим малко, да. Следващия етап е, уф, много имам да докарвам. Следващата серия трябва да докарваме разни ресурси насам. Много видове ресурси, стана 3 ресурси, трябва да докараме до базата. До нови срещи в следващия ни епизод. Бай-бай!